И какво ста, хора, и добре дошли в едно ново видео. Само да премеся камерата. Ето тук. Както сте разбрали от заглавието и тъмнела, вече както разбрахте, вече мога да правя и тъмнели. Видео, както виждате, съм се отворил. Ето това видео, което ще гледаме, нашия човек, Бошката. Викам как 0 OB-7C. На него ще реагираме, на неговото ново видео. Така че ако искате още такива видеа, непременно се абонирайте за канала с камбанка, да праснете по едно лайкче, да коментирате дали е харесало, да влезнете в моят Discord сервер и също така на 50 абоната ще почна да стримам в YouTube. Да, точно така. Така че пращайте моя канал, нали, главния ми канал, на всички ваши приятели да се абонират и те да могат всички да сме заедно, една общност, да изградя една общност и така ще стримам в YouTube. Така че сигурно в следващото видео ще ви обясня за дадената случка, за това, което се случва, защо спрях да стримам в Кик и така. Така че в другото видео ще... Нали. Така че, нека да започнем. Значи, докато той си хапва, и аз ще си хапвам. На хубава вкус на пица или тост. Ради ще хапна. Една хубава пица с шунка и кашкавал. Ето я. И ще реагираме на де той яде. Така че, нека да започнем. Преди да продължим към видеото, искам да ви кажа, че 78% от хората, които ме гледат видеята, не са абонирани. Ако ти си от тях, абонирай се. Защото как ще ми гледаш видеята, пък като не си абониран? Да оправим това, неабонираното да стане абонирано. 78% да стане, дали са абонатите за 24%, нали, които ми гледат видеята и са абонирани. Нека добавя и тези 74 към абонираните. Дали. Така че, моля ви, какво правите с живота си? Защо точно сте решили да ми гледате видеята, пък не сте абонирани? Това не е яко. Така че абонирайте се на секундата, когато се качи това видео. На секундата, когато ми гледате това видео. На секундата, на милисекундата или на 3 секундата. Веднага се абонирате за канала. Да стигна тези 50 и да почвам да стримвам. Така че, нека да продължаваме към клипа. Какво става, пичове? Здравейте в това видео, в което ще пробваме новия вкус на лавабер, който мисля, че не съм пробвал, а именно Six Seven. И също така се върнах преди малко от съседния град, който ходих. Просто не забравих да снимам и се включвам сега. И просто ще хапнем на клипа макарони. Ето я цената. И ще кусаме лавабера. И нека да започваме, защото аз мисля, че съм го опитал този вкус, обаче не съм сигурен. Не, само не е лавабер. Само не е него. Направо. Също така, ако не знаете, той има гласа на 12 годишен или по-малък. На бебе. Все едно гласа му. Нали, факт. И да си угодим картофени кюфтета. Ето цената.
И колко? 8,72 за 10 картофи. И кой ще се прави с тях? И нека да започваме. Ох, ръката ми. И нека да започнем да ядем. Абе, направо като гледам това видео, направо е така. Тоест в това видео, което гледам, и все едно как нагъва някаква храна. Аз също ям, ама, нали? Като изключение, да кажем. Макарони с хляб. Всъщност тия макарони няма да ги ям, защото те са такива вкусни макарони на фурна. Затова просто ще ядем картофено кюфте. Чакай малко. Каква е тази музика? Да няма копирайт. Само да няма копирайт, ако ме копирайтнат, ще викна кралски и... Ще видиш, ако ми копирайтнат видеото. Много добре. Музика. Така, нека да пробвам сега новия вкус 6-7. 6-7! Моля, този направо се възбуди. 6-7! Търсих на колажа на напитката. Колаж ви. Аз също да ви кажа един невероятен факт за мене. Ако чуя, нали, училище, нали, имам съученици. И те примерно като кажат 6-7, нали, 6-7! И аз какво правя? Знаете ли какво правя? Не им обръщам внимание. Знаете ли защо? Защото... Просто... Кой го измисли това 6-7? По-малумен тренд с 6-7 не можахте ли да измислите? И затова не подкрепям 6-7, пак даже има и премнород за него. Пак дай. А пък камо ли 6-7 да си колабира с лаваберите? Не знам. Карамелизирана ябълка. И няма го. Казвах да докарат и... Да. Ако не знаете, пробвал съм Clash Vid. И сега ще ви покажа Clash Vid Aura, което ако не сте гледали при, нали, видеото с Clash Vid, сега ще ви покажа къде стои. Ей, тук, някъде ако се виждам, ей, тук. Седи. Празно. Напълно празно. И си го пазя до края на живота си. А пък и може и до десетилетия, нали? За винаги да си ползвам тази бутилка. Нали, на Clash Vid Aura. Как ставаме тук? Другото нещо, което... Аз ви показвам неща. Сигурно ще направя едно видео като румтур, да ви покажа цялата стая. Цялата ми стая. И ако се преместя в някоя квартира, дали те с моите неща ще си ги преместя там, в моята квартира и ще направя чисто нов румтур. Нали, на по-чиста стая и така. Нека да продължаваме. О, този вкус е много як. Хора, даже да знаете, че съм потвърден от YouTube, така че мога
видеята, може видеята да са по-дълги, така че да знаете. Обаче мисля, че забравям нещо. Какво забрави, бе? Най-добрата горчица Хардал не е спонсорирана. Нека да ме спонсорират. Револют, пишете ми също за спонсорство, защото ви използвам приложението и то много. Пишете ми Револют за спонсорство. Със сигурност, като те гледам, как толкова много си ползва Револют, че направо. Сега се опитам да го отворя. Айде, опитай се. Добре, отворих го. Сега скъсна. Правя така. И на кифтетата. Колеги, можем да спестим по Ето кефтета с горчица. Много добре. Не съжалявам за избора ми. Не съжаляваш. Също така, моите вкусови рецептори, не знам дали са объркани, но само да ви кажа, оцет няма, защото първо, че свърши, второ, че го няма вече по магазините, той е оцет кулинар, и трето, нямам откъде да си го взел. Ими най-лесно взимаш си от Kaufland или от някой друг магазин, взимаш си там оцет, ако има изобщо там, не знам, не съм проверявал, защото нали аз ходя понякога в Kaufland или Lidl. И там примерно има всякакви оцети, какви ти искаш. Всичкото с оцета беше за бабката. Беше просто ми, така че спрете да пишете за оцет или каквото и да е. Приятели. Приятели, не приятели. Приятели, не приятели. Това е... Готино е, готино е. Мишъл, вземи си го. Фокси, кусай го. Парчето, кусай го. И тая работа. Картофи на фурна. Аз по принцип не ям. Това ще го дам на Боби. Не. По принцип обичам обикновени макарони. И сега, цяло видео ще го гледаме как се нагъва с някакви... Дори дето като гледам, сигурно са преди няколко месеци от 100 години, сигурно вече са се гранясали и са се развалили. Айде, то се зададе. Край. Да не умреш. Брат, моя лош навик, който имам, пак се проявява. Защото съм свикнал да гълтам, отколкото да дъвча. В смисъл, аз пак го дъвча, такова, но малко и го гледам да го приготвя, Така да го дъвчи, така, и аз не разбрах какво стана. Зърно с него. Но иначе, не са зле. Ево.
Найс, брато. Съжалявам, че няма много видеа напоследък и че са кратки, но просто нямам какво да снимам. Нямам идеи. Нямам времето да снимам. Аз време имам за TikTok и такова, но не и да снимам. В смисъл ти трябва да си постоянен, за да си постоянен ти трябва идеи и добра концепция. Колко повече дълго видео, толкова повече пари. Така че, обещавам, когато си направя компа живот, че здраве всичко си оправя нещата, с интернет комп, ще видите влог 1 час. Какъв ще не знам. Comedy Gold, брат. Найс, брат. Доволен съм от този лавабер. Мисля, че съм го пробвал, но пак 7 от 10. Аз на лаваберите знаете ли каква оценка ще му оценя? Дори няма нужда от оценка, те са просто потрес. Те направо. Дале. И също така, когато направих видеото с Clash Vita, направих и така като комбинация, нали, Clash Vita с един круасан, нали, сутринта беше рано сутрин, нали, към 9-10-8 някъде там беше часа, нали, снимах това видео за Clash Vita да го пробвам и, нали, след като го създадах, направих нали, зад колисите, като, нали, ядох. Нали, опитвах Clash Vita и с един круасан ядах. Който беше чудес! И ви препоръчвам. С Clash Vita Active, не, то беше Clash Vita Aura и с един круасан. Хубаво е. Не съм пробвал с други вкусове. Може би е хубаво с бял крем. Но как ще да е. Но нека да продължаваме към клипа. Не. Мой витамин B6, B12, B5 и B3. Сериозно? Аз пък вярвах. Аз пък мислих, че има някакви гуми и всякакви други работи. Ти магнези. Не е кой знае какво, но не е и зле. Така. Сега тези храни ще ги оставя тук, защото като се свърши клипа ще ям. Искам сега да ви покажа и друго нещо. Тази стая винаги е тъмна, не знам защо, а пък има прозорец. Светваме и ето я кутията от на компютъра в разплеера, дето не можах да я продам. Момчето не си свие пратката, защото не дигна леко. Така че този маняк не е коректен. Да знаеш, братле, има карма просто. Просто има карма. Това ще кажа. Да си го знаеш. Тази кутия няма може да я продавам, да си в някой заложена къща за 50 евро. Или ако не, ще си направо 60 купим, това ще е бате. Сега нека да отидем да видим Боби какво прави. Боби е хранен сутринта, така че Боби го храним 2 пъти сутрин и вечер. За да не надебелее. Хайде да ходим при Боби. Коста, Боби! Хайде, моето момче! Супер мамен! Виж? Гледата! Боби! Чакай! Ти си затисна тук. Боби,
Влязах и в кокошарника, защото ако не влезе няма как, ако не ви покажа кокошката. Мале човек, останаха ми 92 евро и няколко цента в картата, кошмар, не знам, обаче това ще е в клипа, надявам се да ви хареса, което така дайте лайк и моля абонирайте се за канала. Аха. И аз. Еми така хора, надявам се харесва това видео, ако така непременно се абонирате за канала съм с банка, да пресете по лайк, че сигурно ще има втори епизод, но не знам. Просто това ще е първото видео. Едно видео. Дали реагирам на едно видео на Божидарчо. Така че, не ви е харесало. Абонирайте се за канала с банка. 50 абоната, ако искате. 50 абоната в главния канал, за да направя стримове вече. Нали вече няма времето. Нали, видеа, шортове има, ама стримове кога? Аз вече ще ставам популярен, пък още нямам. Ще ставам голям, пък още нямам 50 абоната, така че трябва да побързаме. Трябва да побързате вие. Пратите канала на всички, на ваши приятели, на познати, за да се абонират те, за да може да получават и вие, и те много добър контент. Затова лайк, subscribe, комент, коментирайте, благодаря, че гледахте, бай-бай и до следващия път.